Форум на висшите училища във Варна се проведе в Първа езикова гимназия. Събитието събра на едно място представители на 6 университета в морската столица. В една специална за нас година, в която честваме 145 години от основаването на първа мъжка гимназия, на която сме наследник, и 60 години от основаването на първа езикова гимназия, нашето училище за първи път отваря своите врати за всичките висши училища на Варна. От гимназията съобщават за засилен интерес сред учениците към университетите във Варна. Вълнението ми е огромно, може би личи и в гласа ми. Преди почти 40 години аз бях възпитаник на вашата гимназия. Това е гимназията, в която аз до ден днешен продължавам да се кълна. Това е моята религия. Казвам го съвсем отговорно, едва ли има нещо друго, към което толкова много съм се влюбвал и до ден днешен толкова много тача. Това е образованието, което получих в вашата гимназия. Гордейте се с това, че сте ученици в тази гимназия, възпитаници. Обичайте учителите си, обичайте образованието, което вие тепърва ще изберете. Мнозина от вас все още не са го избрали, затова сте и тук, вероятно. Медицински университет Варна е едно от предпочитаните места за обучение на школата от първа езикова гимназия. На добър час ви пожелавам, давам думата на професор Кириковски. Много се вълнувам. Възпитаник съм на първа езикова гимназия. Завърших преди 42 години гимназията. Тази гимназия завършиха и двете ми деца и съм изключително горда, че съм възпитаник на първа езикова гимназия. Сред нашите най-добри кандидати и най-добри студенти, а след това реализирани клиницисти, управленци в сферата на медицината и здравеопазването, са възпитаници на първа езикова гимназия. В момента повече от 260 са действащите студенти в Медицинския университет Варна, които са възпитаници на първа езикова гимназия. Някои от тях са тук сред нас. В момента 260, това предполагам е цял един випуск на първа гимназия. Приемът ежегодно, интересът е най-висок към най-конкурентните, най-търсените специалности – медицина, дентална медицина, фармация и не само. Имаме пълна информация на сайта на университета. Очакваме ви, готови сме да ви посрещнем. С най-добри пожелания и увереност, че подобни събития ще продължат устойчиво и занапред. Бъдете здрави и успехи! Важно е да знаете, че при нас имаме приемни изпити за почти всички наши специалности. Доколкото знаем, голяма част от вас са се насочили към специалностите медицина, дентална медицина и фармация. Изпитите за тези специалности са по биология и по химия. Дават се 2 шанса за явяване на изпит и максимално висока оценка от изпитите. Така че ви пожелаваме успех! Направили сте най-добрия избор в това страхотно училище и ви очакваме съвсем скоро на нашите изпити. Да, пожелаваме ви успех. Може да разгледате сега нашите сборници по биология и по химия и да се запознаете с условията за кандидатстване и за подаване на документи още от сега. Успех! Днес съм в качеството си на студент на Медицински университет Варна и на бивш възпитаник на първа езикова гимназия. И за мен е изключително голямо удоволствие да се срещна с всички млади ученици от последните класове, които имат желание и интерес да кандидатстват в нашия университет и да ги запознаем и да ги запалим за любовта към медицината и грижата за хората. Щандовете на всички университети осигуриха за гимназистите разнообразие от информационни материали, подробни разяснения за специалностите, възможностите за кандидатстване и за професионално развитие.